Добър вечер, уважаеми зрители! На 19 ноември вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. На 18 ноември в Средно училище Саво Саво в Пирдоп се състоя представяне на проекта за изграждане на STEM център в училището. На срещата присъстваха представители на консултантската фирма, кметът и заместник кметът на община Пирдоп Ангел Геров и Милена Мачканова, председателят на Общински съвет Пирдоп Кристина Петкова, директорът на начално училище Тодор Влайков, Евдокия Богданова, учители и служители в Пирдопската гимназия. Директорът Миглена Джежова приветства гостите и отправи благодарности към старши учителя по информационни технологии Донка Чардакова, която е основният двигател и разработчик на този проект. Пламена Котавова, представител на консултантската фирма, съобщи, че с изграждането на STEM среда в Средно училище Саво Савов се цели да се подпомогне въвеждането на нови методи за преподаване, повишаване на квалификацията на педагогическите специалисти, придобиване на ключови компетентности и умения от учениците, развиване на тяхната креативност, критично и аналитично мислене. Преподаването в STEM среда ще повиши интереса на учениците към науките и научните изследвания. Донка Чардакова разясни функционалността на бъдещия училищен център, като допълни, че при разработването на идеята е направено допитване сред учениците. STEM центърът ще бъде обособен в две самостоятелни помещения. Първото ще бъде за дигитално студио с фокус върху технологиите в креативните индустрии и съответно оборудване, роботика и киберфизични системи, дизайн и 3D прототипиране, математика и информатика. Там учениците от специалност компютърен график ще създават видеосъдържание, графичен дизайн, компютърни игри и други. Там ще провеждат и производствената си практика. Ще има и амфитеатрален кът за участие в дебати, разговори и срещи. Във второто помещение ще бъде изградена лаборатория по природни науки, където ще се провеждат часовете по физика и астрономия, биология, химия, човекът и природата. Предвижда се изграждането и на 5 високотехнологични оборудвани и свързани класни стаи. Консултантът Ина Живкова съобщи, че общата стойност на проекта е малко над 250 000 лева и стартира с подписване на договор за безвъзмездна финансова помощ по плана за възстановяване и устойчивост от 6 ноември тази година. Предстои провеждането на обществени поръчки за избор на изпълнител на ремонтните дейности и доставка на специализираното оборудване. Срокът за реализиране на проекта е 31 май 2026 година. В края на информационната среща, кметът Геров подчерта, че Пирдопската гимназия винаги може да разчита на подкрепата на общината, пожела успех на дейностите и изрази надежда, че STEM центърът ще стане факт и по-рано от посочения срок. Както вече съобщихме, през следващия месец в Пирдоп предстои провеждането на втори благотворителен волейболен турнир. Организатор е спортен клуб Волейбол Пирдоп, а събраните средства ще бъдат разпределени за деца с различни заболявания от община Пирдоп. За зрителите на Средногорие Медиа повече информация за предстоящата инициатива даде Иван Котов, председател на волейболния клуб. Предстоящите събития са, както миналата година, на 2 декември успяхме да направим благотворителен турнир по волейбол. Тази година отново това нещо ще го осъществим. Дата ще бъде 21 декември от 10.30 часа. Каням официално всички жители на община Пирдоп да присъстват. Отново събраните средства от благотворителния турнир ще ги разпределим на болни деца от община Пирдоп. Надявам се, че това отново ще допринесе до изключителната така съпричастност на Средногорието, тъй като миналата година остана много приятно и зарадя колко много добри хора има в нашия град. Тази година събраните средства ще ги дариме за деца болни от левкемия, хидроцефалия и други болести, които срещани.
турнира ще вземат участие отбори мъже под и над 35 години, жени ветеранки и момичета от клуба. Припомняме, че първият такъв благотворителен турнир се проведе през декември миналата година и събра сумата от 28 250 лева, които бяха предоставени на деца с различни заболявания от община Пирдоп. В начално училище Тодор Влайков в Пирдоп отбелязаха Световния ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни произшествия. Припомняме, че по решение на Генералната асамблея на Организацията на Обединените нации, всяка трета неделя на месец ноември се отбелязва като Световен ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни произшествия. Тази година датата е 17 ноември. Традиционно учениците от началното училище отдадоха своята почет с провеждането на разнообразни инициативи. Учениците от първи клас изработиха знака СТОП с подръчни материали. Второкласниците пресичаха безопасност куклата Кели, като призоваха шофьорите да спазват правилата по пътищата, да пазят своя живот и този на пешеходците. Третокласниците изработиха плакати на тема «Детето няма спирачки, спри, спаси един живот». А учениците от четвърти клас изпратиха послания в цветни балони «Ние сме бъдещето на света, пазете ни». Учениците раздаваха и собственоръчно направени призиви за отговорно шофиране и спазване на правилата на пътя. Утре ще преобладава слънчево време. На места ще започне заоблачаване. Ще бъде ветровито, ще духа умерен, досилен вятър от юг-югозапад и температурите ще се повишат. Минималните ще бъдат около 3 градуса, а максималните около 15 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер.